Здрасти. Атласа ли? Да, и сега ще го дам. Госпожо, забравила съм си атласа. Добре, Натали, ние сме 4-ти клас. Не сме в детската градина. Госпожо, ето го моето домашно и новите думи пожелание. Шестица! Благодаря. Благодаря. Деси. Здрасти! Здрасти, Натали. Може ли да ми кажеш програмата за утре? Добре. Слушай сега. Имаме български. Да. Не, исках да кажа 2 часа изобразително изкуство, после приложно изкуство, физкултура и частна къса. Сигурна ли си? Да, съвсем сериозно ще говоря. Госпожата ми я даде. Много лесна програма. Супер! Добре, благодаря. Чао! Чао! Ами, Деси, ние сме в 4-ти клас, а не детската градина. Здравейте, госпожо. Съжалявам, че закъснях. Може ли да останете? Госпожо, нямаме ли рисуване? Как така? Натали ми каза, че е рисуване. Не е честно. Госпожо, може ли